Е, е, ли ме са лечена на един... на един деница, бе. 3 години на един деница, на един деница. Абе, ке умрем за нея за тази на един деница. Ке умрем за на един деница, братче. Ке умрем. Както се казва... Око за око? На един деница за на един деница. На един деница. Или пък... гъз до гъз. Все някой гъз е най-бан. Футка мазна, футка суха. Е, все някоя... е мокра. Да. Внимание! Внимание, внимание! Търсят се... новородени путенца с малки... чимширчета. Има май там. Младо яре от гърливо дупе, аз трябва да бегам. Аз утре ми гнайта, вече ще чуя тук да много се оправи с вас. Брат, е това беше жесток умиране. Да, и аз по-направих. Нищо, и аз по-направих нищо. Чай да се почеша, чай ще направих нищо. Чай си го почеша. Първа са Фоку, Фоку и Лаон. Елаой, what the fuck? Е, как да фуксам и Лаой, след като тя е мръсна лой? Добре, аз отивам до бот, топ бота, за да направя бота. Сега гледай, брат, че ако мога да го прибера, аз... А, what the fuck, защото така стана... Едно убиване, едно умиране, what the fuck... Ма, аз съм 2-2. Аз съм 2-1. Аз съм 2-2. А, аз те пак се тавлача. Аз съм 2-2 и мен всеки ме ебе. Той си... Аз какво ще намажа, бе? Ух, аз се измъкнах. Не знам кой е намазал, ама аз се измъкнах. Аз и на мен ми кръснаха 3 кила, човек. Забелязах, ама аз се измъкнах. Важното е да сме живи и здрави. Останалото лесна работа се оправи. Гаста на 42-а година, че берлинския да... товар се срути. Това ме задигна Бруто. Бруто щях да кажа, че е Бруто. Има 47 секунди до Дракан. Дракан. Не, човек, аз нищо не мога да направя. Е, аз па ще кажа, ще правя нещо. Влизам и излизам. С чия път те искам залепен до мен. Нямам... Нямам джентълмен. Добре, значи трябва да дойда у вас и да се залепим задник за задник, така ли? Не имам привет в играта, ще бъдем на едно поле и ще ги бием с Марината. Млади мъди Марината, пичка сочна е домата. Стига бе, само аз не мога да убия. Дабл кил. Айде, остати ми нещо, бе, ой! Аз съм оставил, ама видях е тоя урунгел на малко и викам, ай, че ще избяга. Пъла с енемито пише, please end game fast. Ами добре. Значи сега ще запаля фаст и ще стане. Ти им съм. Ясно, очевидно мен никой не ще да ме фиде. Така, 3 дракона. Едната част от мисията е мината. Остават ни само още 10 кули. До тук имаме 2.
Чаеч. Е! Пичко ти мате. Пичко ти мате. Стига бе, всеки убива, само аз не мога. А, брат, че аз съм 3-2, останалото кон да го ебе. Не, аз съм едно 5 да го ебе. Enemy has been slain. Де, Лусиан сиди на айтем 10 кила направи. Да, е верно. Ще ти ми... А, кулата. Добре, и с какво ще свалям тази кула след като няма при нас миньон? Напред, миньон. Наша възайба. Понеделник в претъпка на маршрутка. Млад човек почеса моята путка. Но за да запазя Рима, не бе един, но бяха трима. Край аз поканих и у нас. А той единия се оказа пълен педерас. И реках, аз ще бъда вашата фейсбук ферма и цялата полейте ме с сперма. Те са, кое те са? Защо аз не мога да направя нищо? Да, и аз не мога. Аз обикалям из джунгъл и ходя си обирам джунгъл. И някой ми каза, купи си ренен, ще намажеш. Но стана така, че намазах с нищо. Де факто ти ме прицака. Добре, вземи си статик, шиф и ренен. Уии, току-що видях един ул. Как си минава през покойно. Добре. Теб, който еба, за да му отмъстя. Дали ще е най-добре да спра да приказвам като незадоволен? Защото може да се усетя... Мазния мехлен. Не, че... Уй! Студен. Човек, представяш ли си, че в момента снимам и това ще бъде качено в YouTube? Не искам да приключвам с този стат, остави нашите да мръци. Аз къде съм? У джунгли. Намирам се в джунглето, И какво правя? Не, човек, аз нищо не мога да направя, гледай. Е, твоя стация е поне едно-две. Моята е 3-2. Да, две умирания. Това стац ли е изобщо? Аз какво правя? Одя из лейновите, прибирам миньоните и чиствам лейновите. Само гледай тебе да ни да очистите и сега, че... Да ме очистят, какво си ми та? Лисин. То... А, не, то Лусин, аз пък Лисин, човек. Мале, Лушан. Абе, ако Ноктурна беше тук и се включи ута, дали пасива на Лисин на Лушен ще се включи? Не знам. Нали Лушен е негър? Нига. Да, сега и тази да ще е дикви, само ще я гледай.
и ще репорт на целият отбор, без изключение. Ку-ку! Нападайте! За сдружение, другаря! Съвета майката накрая. Накрая ще лефнеш в стая сам, сам мислиш до тях. Аз искам 10 кули. Нищо повече не искам. И оставям ги тука и отивам да свалям. Този път не бях аз виновен. Е, отивам да сваляме. Вас мене да сваляме. Айде, ти си свободен от мене, тъпана. Аз ето ще се опитам да я намаля, ама ще ми избяга. Дай, че ако си по някакъв начин можеш да скопнеш, сега! Сега! Кажи, папа, thank you. Thank you, bitches, thank you. Дойде ми хубави айтъм. Дойде ми хюбрата. Така. До тук колко кули свалили сме 5 титола? Трябват ни още 5 титола, сме готови. Вземи си един статик шиф и гледай какво ги правиш. Мамо, мамо. Ама... Нали знаеш? Живота е хайко, хайко. Взех си да будбастър. Обладана ли ти се струвам? Да, от Луцифер и Буда. Леле, аз ще откачам, като те гледам. Ох, това плосък задник. А човек, ашето е много слаба с тоя скин, бе, братче. Задника е мяза на ябълка. Честно ти казвам. А моят тук носи някаква перелина и някаква грива. Вълте, на който се прилича с тоски? Не знам. Трябва да се вгледам по-така. Любовно перверзно, ама не мога. Rampage. Shutdown. Хох, хайше, хайше. Тебе всеки може... Ела тука, бе! Да тебе. Ми, добре. Отиях да взема на мастър нещо, ама... Тук сега ще умра, ако не ми помогнеш с света. Ей, уж имам лай стила, ма. Уж, ама покрай тая... Мръсна лой. Тя тая е почти фулбил, бе. Фулбил, бе. Значи, ликаш, тая ми статик, теля. Да, трябва ти критикъл. Не, че ако някой... Имам критикъл, имам... Да, имам критикъл, ама явно ми трябва двоен критикъл. Но, няма. Срещу този танк... Срещу този танк, брат, ще ти трябва не критикъл. Направо си си... Вземай RPG. Ръчна... Това да ти мяна на кава, да ти Black Ops 3. Вземай RPG, ръчна противотанкова граната. А направо един на Абрамс, не щеш ли да вкараме тук? Ти Абрамс не го знам какво е. Абрамс е американски танк. Или да ти вкараме едно Апач. Кво? Апач да ти вкарам тук. Апач или? Да, хеликоптер. Нищо, не ми се плачи. Ракети. Не ми се плачи. А какво искаш, Boeing 747 или F-16? Искам да сваля кулата на топа. Бомбен гледовач искаш ли? Не. Изтребител със стелт? Може. Няма да ме завеличиш по твоите. Така,
6-та кула паднала. Остават ни още 4. Задължително трябва да си 4. Аз те го варна, да? Да. Ние сега ще губим с тебе. Идвай. С моите ята ми и твоите няма да се получи много. Да пробваме. Не, добре, но уби. Ти фред ли си, бе? Ще умрем и дамата. Махай се. Махай се, ще умрем, бе. Ще умрем ли? Като гледам как те точи, направо чак ми става на Сочи. Сочи? Сочи. Олимпийските игри. Ма Сочи? Добре. Ай, мръсна лой. Кажи баба тенкю. За помощта. Как само тенкю? Тук само на тенкю ти станахме. Знаеш какво? Ай, остеги малко нашите. Идвай с мене. Да посвалим лейнове. Хаба батка, дай доби мил, дай да баша, дойди след една минута. След една минута мой съм на бота да сваля кулата им вътре. Чакай, че аз нямам никакви миньони вече, аз нямам никакъв фарм. Само аз ли имам 107 фарм, а не. Мастера също има 113. Русия има повече от теб. Да, забелязах. Но той е само фарми вече. Ти му виж бионе, бе. Видях. Сега се опитам да сваля кулата на този бот. Трябва, че вече ги бъркам тия на два лейна. Фантом Дин се помеша ми даде повече. Така, трябват ни още 3 кули. Сега, тук какво ми трябва на инфиници? Още един лък. И... Дейт Денс. Не, бе, защо се предава ти, бе? Трябва ни 3 кули, бе, майко. Много, бе.